Аз съм социален предприемач. Предпочитам така да звучи, отколкото сериен. Сериен, защото са много бизнесите и много организациите и идеите, проектите, с които се захващам. Но социален, защото във всеки един от тях търся елемента за обществото, за хората, за природата, за всички. Инвестирах в създаването на първия български биотехнологичен стартъп за генетични изследвания. Сега стартираме стартъп, който създаде филтър за прозорци, който пречиства прахови частици, да може вкъщи да не влиза този смог отвън. И още доста бизнеси в тази насока. Един от проектите, които стартирах е CSR България преди вече 13 години. Корпоративна социална отговорност е доброто, което една компания може да направи. Да се грижи за служителите, да се грижи за това да не замърсява. Най-бързият начин да реформираме обществото в България е през бизнеса. Защото плащането на заплати не е достатъчно. Няма как да имаш успешен бизнес в общество, което пропада. Бяхме първите, които въведохме термина. Каза се, че няма кадри, които да разбират от това нещо. Си поставихме 10 годишна цел да въведеме корпоративна социална отговорност въобще в образователния процес. И се радвам, че българските компании наистина го осъзнаха и започнаха да работят в тази посока. Световната зала на бизнес славата всяка година предлага 2-3 от младите хора с най-голям потенциал, като ги класира в тази зала и огромна част от тях след това стават изключително големи бизнесмени, за които в момента четем в книгите. Хора като Хенри Форд, като Гилви, като Стив Джобс. И така, един ден ми се обадиха и казаха: вие сте един от 4-мата избрани и всъщност влизате в класацията, която остава в историята. Запалих се по предприемачество много малък още в гимназията. Станах част от програмите на една фондация Junior Achievement и още в 9-ти клас участвах в симулация на истински бизнес в училище. То най-важното нещо, което научих, беше как вложените усилия винаги водят до резултат. След гимназията една от най-големите ми цели беше да замина и да уча в чужбина. И бях приет на няколко места. Бях на крачка да замина, като родителите ми бяха решили да теглят кредити и въобще каквото е необходимо да мога да отида в Щатите. Случи се така, че няколко дни преди баба ми и баща ми почина. В крайна сметка цялата мечта се изпари много бързо. Трябваше да остана и да се грижа за майка ми и сестра ми. Наложи се да си намеря работа. В 12-ти клас занимавахме се с веб дизайн и с елементарно програмиране за тия години. И успях да си намеря стаж в една от големите софтуерни компании, които стартираха в България, и паралелно с това да стартирам моя си бизнес като рекламна агенция. Впоследствие все пак реших, че искам да уча и да завърша нещо. С времето съм изкарал изключително голям брой професионални курсове, свързани с технологии, с управление. До ден днешен не съм спрял да уча. 2016 година в софтуерната компания, която тогава наистина изключително бързо растеше, решихме да направим една много интересна крачка. Вместо да растем в Европа, директно да скочим в Силициевата долина. С еднопосочен билет заминах за Сан Франциско. Първите няколко месеца беше трудно, но в един момент се появи първи клиент, втори клиент, наехме служители там. След известен брой месеци видях, че начинът, по който Холивуд ни представя Америка, не е реалността. Всички оцеляваха. Хората нямаха времето да живеят и това малко ме отблъсна от средата. Спокойният живот, който водим в България, там не съществува. Там си сам срещу всички, истинската човещина е изчезнала и тя е фасадна. И тогава реших да се върна. Това, което имаме тук, е неизключително. Съвсем малко усилия трябва да вложим, за да си оправим средата и да живеем в истинско райско кътче, каквото е България, колкото да бягаме от тук. За мен България е дом. Тук съм израснал, тук ми е семейството, тук са ми всичките приятели. Тук искам да наемам хора и тук да създавам екипи, и тук да изхранваме семейства. И човек може съвсем спокойно от България да прави наистина големи неща, които могат да променят света. Много е ефтино да се провалиш в България, много е ефтино да стартираш в България. Природата не е страхотна, красиво е, чисто е. Аз вярвам в България и докато имам сили ще работя, за да я направя по-добра.